Камерата на представителите на Американския конгрес одобри помощ на стойност 95 милиарда долара за Украина, Израел и други съюзници на Съединените щати. 311 конгресмени гласуваха за законопроекта, а 112 против. По този начин бяха преодолени месеци на разногласия между републиканците и демократите в долната камера на Конгреса. За Украина са предвидени 61 от 95 милиарда долара помощ. Мнозина демократи в камерата на представителите започнаха да ръкопляскат и да развяват украински знамена, след като законопроектът беше одобрен. Трима от нашите основни противници – Русия, Иран и Китай – работят заедно. Те действат агресивно по целия свят и са глобална заплаха за нашите просперитет и сигурност. Техните действия застрашават свободния свят и изискват американско лидерство. Ако обърнем гръб сега, последствията ще бъдат опустошителни. Така че камерата на представителите предприе действия и скоро ще бъде изпратено в Сената допълнително законодателство за националната сигурност. Украинският президент благодари и на двете партии в камерата и лично на председателя и Майк Джонсън. Благодаря на всички, които подкрепиха нашия пакет. Това е решение, което спасява животи. Благодарен съм лично на председателя Майк Джонсън, на всички американски сърца, които като нас в Украина смятат, че руското зло не трябва да наделее. Надявам се, че пакетът ще бъде разгледан и в Сената на Съединените американски щати и предаден на бюрото на президента Байден достатъчно бързо. Ние със сигурност ще използваме американската помощ, да укрепим нашата защита и да доближим справедливия край на войната. Война, която Путин трябва да загуби. Освен за Украина, одобрения пакет включва помощ и за Израел и Тайван. Сега той отива в Сената, който може да го одобри най-рано във вторник. Президента Джо Байден обеща да подпише законопроекта веднага, щом бъде одобрени от Сената. Призовавам Сената бързо да изпрати пакета на бюрото ми, за да мога да го подпиша и той да стане закон, за да може бързо да изпратим оръжия и оборудване на Украина, която да посрещне спешните си нужди на бойното поле, се казва в изявление на Байден. Одобряването на законопроекта от Камерата на представителите премахва най-голямото препятствие пред мярка, поискана от президента още през октомври миналата година.